Жена от Масачузетс, обвинена в убийството на трите си деца, преди да се опита да сложи край на живота си, беше обвинена от голямо жури в петък, премествайки делото и във Висшия съд. 32-годишната Линдзи Кланси беше обвинена по обвинение в убийство и удушаване от голямо жури на окръг Плимут за смъртта на децата й. Кора, Доусън и Калън през януари 2024, съобщи окръжната прокуратура на окръг Плимут. Кланси е обвинена, че е завързала въже за упражнение около вратовете на всяко от трите си деца за няколко минути, след което се е порязала и е скочила през прозореца, докато съпругът й е изпълнявал две задачи, които тя е уредила всичко това, след като е видяла колко време ще отсъства дома. Кланси, чийто защитник твърди, че прекомерното лечение с предписани психиатрични лекарства е довело до убийствени и суицидни идеи, пледира невинен по обвинение в убийство първа степен февруари в окръжния съд на Плимут от Бригъм и женска болница. Обвинителният акт на голямото жури означава, че Кланси ще бъде изправен отново пред Върховния съд на Плимут. Прокурорите не казаха в петък кога ще бъде това. Кланси е хоспитализиран след убийствата в дома на Сумер Стреет на семейството. Убийството на децата разтърси общността в Дъксбъри. Местните първи реагирали са получили съвети за това, което са видели във дома, който областният прокурор на окръг Плимут Тимати Крус нарече невъобразима, безсмислена трагедия. Подробностите, споделени от прокурорите на предишни съдебни заседания, са смущаващи. Сутринта на 24 януари започна като нещо, което звучеше като рутинен ден за родител, очертаха прокурорите, като Линдзи Кланси заведе 5-годишната си дъщеря Кора на педиатър за среща. Твърди се, че тя е взаимодействала с рецепционистката, медицинския персонал и лекаря, никой от които не е забелязал никакви проблеми с нейното поведение. Беше й позволено да си тръгне без притеснение. Кланси се върнала у дома и излязла навън с Кора и нейния 3-годишен син Доусън, за да играят в снега, казаха прокурорите. Те направиха снежен човек и тя изпрати снимки на майка си и съпруга си и изпрати съобщения с тях, отново без признаци на страдания или неприятности. В този момент прокурорите казват, че тя е започнала поредица от изчислени събития, които в крайна сметка ще доведат до смъртта и на трите деца Кора, Доусън и малкия и син Калън. Кланси изпрати съобщение на съпруга си, който работеше в офиса им в Мазето, за да го помоли да отиде до магазина, за да вземе лекарства за децата и храна за вечеря, казаха прокурорите. Твърди се, че е търсила онлайн лекарството и ресторанта, който е предложила, както и колко време ще отнеме. Съпругът и Патрик Кланси го нямаше около 55 минути, през което време децата бяха удушени с лигатора в мазето на дома, казаха прокурорите. Кора и Доусън бяха обявени за мъртви на място. Калън беше откаран с медицински хеликоптер в местна болница, където остана на апарат за животоподдържане няколко дни, преди да почине от нараняванията си. Линдзи Кланси беше откарана в болница с Сутейдж Шоре и след това преместена в болница в района на Бостън с няколко счупени кости в гърба и гръдния кош. Нейният адвокат каза, че тя е парализирана от кръста надолу, добавяйки, че е малко вероятно тя някога да възвърне движението в долната част на тялото си. Патрик Кланси по-късно каза на полицията, че съпругата му е прекарала един от най-добрите си дни, след като са й били предписани различни лекарства и се е отдала в болница Маклин, според прокурорите. По-късно той публикува изявление, в което казва, че е простил на жена си и моли другите да направят същото. Линдзи Кланси е работила като родилка в болницата в Масачузетс и писмата, изпратени до нейния адвокат Стейси Кабът, която за първи път се срещна с Линдзи, когато беше студентка медицинска сестра в Масачузетската обща болница, каза, че трагичните събития от 24 януари са причинили на нея и на много други в семейството на генерал Бригъм сърцеразбито от онази ужасна нощ. Тя каза, че Линдзи е силна, състрадателна и любаща медицинска сестра, която никой не би си представил, че може да нарани някого.